На 1 јануари 2007 бугарите спектакуларно го прославија влезот во Европската Унија. Меракот спласна, но привилегиите се видливи на секој чекор во бугарската метропола. Таквата перцепција ја потврдуваат и бројките. Од 2007 до 2013 Европската Унија вложила 9,5 милиарди евра неповратни средства. За периодот 2014-2020 се предвидени уште 7,5 милиарди евра. Значителен дел од овие суми е наменет за големите инфраструктурни проекти. Повеќе за Европска Бугарија од прилогот на Милер Истевски. Република Бугарија, нашиот источен сосед, е еден од помладите членови на Европската Унија. Поточно стана членка во 2007 година. Колапсот на источниот блок во 1989 година донесе демократски промени во Бугарија и резултираше со нејзино членство во Европската Унија, но и во НАТО, Светската трговска организација. Бугарија поднесе барање за членство во Европската Унија во декември 1995 година. Преговорите со Европската комисија започнаа во февруари 2000 година и завршија 4 години подоцна, во 2004. Во 2005 беше подпишан договорот за пристапување. Бугарија опфаќа површина од безмалку 111.000 квадратни километри. Има приближно 7,5 милиони жители. Земја која излегува на Црно море и низ која тече моćниот европски Дунав, што е од огромна важност за земјата во економска смисла. Поради својата географска положба, Бугарија е крстопат од речни, морски и копнени патишта, со што има големи можности во развојот на меѓународниот товарен и патнички сообраќај. Низ Бугарија поминуваат некои од најзначајните сувоземни коридори на Балканскиот полуостров. Поради стратешката положба на Софија, таа е меѓународен центар на железничкиот и автомобилскиот транспорт. 3 од 10 трансевропски транспортни коридори минуваат низ бугарската метропола. Само како компарација, некогаш одвај 2% трговска размена со Европската Унија, сега таа изнесува 50%. Земјата исто така напредува во поглед на развој. Во периодот меѓу 2007 и 2013 година, бугарската стапка на раст се зголеми од 40 на 47% од просекот на Европската Унија. Како податок дека Европската Унија вложува, односно помага на своите членки, говори податокот дека за период од 2007-2013 на земјата и се доделени 9,5 милиарди евра. Со овие средства се финансира регионален развој, земјоделски фонд за рурален развој, социјалната, територијалната соработка или за секој сегмент во државата. За програмскиот период 2014-2020 година, Бугарија ќе добие околу 7,57 милиарди евра за развој. Бугарија е една од земјите членки на Европската Унија која добива повеќе од буџетот на ЕУ, отколку што придонесува. Најголемата област на расходи на Европската Унија во Бугарија е земјоделството и руралниот развој. Земјоделската политика на ЕУ ги поддржува земјоделците и промовира безбедна и здрава храна, но се грижи за животната средина и ги стимулира руралните економија. Земјоделскиот приход по глава на работник се зголемил за 49% во периодот од 2007 година, кога земјата се приклучи на Европската Унија. Вториот најголем дел од парите што Бугарија ги добива од буџетот на ЕУ оди во регионите. Инвестира во проекти за поддршка на создавање на работни места, конкурентност и економски раст, подобрување на квалитетот на живот и одржлив развој. Животната средина и транспортната инфраструктура се главните приоритети на Бугарија. Најмалата загуба од членството на Бугарија во Европската Унија е чланарината која е 1% од бруто домашниот производ. За 7 години ова изнесува околу 2 милиарди евра. Кога би се направила споредба за Бугарија од времето на социјализмот и демократијата, сликата би изгледала вака. Во 88-та, со просечна плата од 252 лева, би можеле да се купат 840 литри свежо млеко. Во 2012-та, платата изнесува 670 лева, но може просечниот бугарин да купи 394 литри млеко. Или пред 3 децении, баничка со сирење чинела само 10 стотинки, сега чини 1 лев, но сега баничката е со урда. Ако во минатото главните индустријски сектори во Бугарија беа металургијата, хемиската индустрија, земјоделството, сега приоритетот се префрли во сектори како што се енергетиката, туризмот, транспортот, телекомуникациите, храна и пијалаци, лекови, текстил и облека. Во последните неколку години,
владата презема мерки за преструктурирање на енергетскиот сектор. Бугарија особено внимание посветува на туризмот. Според проекциите, 16 милиони туристи ќе ја посетат Бугарија годишно до 2017 година. Значителни инвестиции се направени за целите на развој на инфраструктурата на земјата, поддржан од фондовите на Европската унија. Поволната географска положба на земјата обезбедува совршени климатски услови за активности како што се скијање и сноубординг во текот на зимите, сончањето и нуркањето во текот на летото, а големи можности има и за авантуристички туризам. Бугарија е поделена на 28 области, содржи 264 општини и има 354 градови. Во секој има што да се види, од историја до современија. Со своите 1.500.000 жители, Софија е 15-тиот град по големина во Европската унија. Да се превезе таа армија луѓе кои секојдневно се движат од периферните населби кон центарот и назад е сериозен предизвик на кој жителите на главниот бугарски град најдоа одговор. Софиското метро е решение за 1/3 од вкупниот број патници. Исто толку ги користат сопствените автомобили, последната третина се превезува со автобуси, трамваи, тролејбуси и такси возила. Добре дојдовте во ЕУ караванот низ новите земји членки на Европската унија, чии денешен домаќин е Софиското метро. Се спуштаме во Софиското подземје, поточно во метро станицата Сердика во центарот на градот. На оваа станица е направено свеченото отворање на втората линија од Софиското метро. Во 2012-та го прави лично шефот на тогашната Европска комисија Жозе Мануел Баросо. Втората линија на Софиското метро е изградена со пари од европските фондови, затоа се потрошени неколку стотици милиони евра. Денес 1/3 од жителите на Софија се возат со метро, односно го користат како средство за јавен транспорт. Пред да се изгради метрото, како се возе? Ами повече с автобус, което ми отнемаше двойно, да не кажа тройно повече време. Трудно, много трудно. Прекачване от един автобус на друг и по-скъпо струваше. Тук прекачването от едната линия на другата няма такса, което ти излиза по-евтино. Господи, извинете, ќе ми помогнете ли да извадам еден билет за возење со метрото Софиско? Добре. Мене ми треба еднократна карта која чини 1 лев. Да, точно, един билет. Тука, нели? Да. Може да се използва и банкова карта. Преди малко показа карта от банка. Не, јас имам во готово сменето левови. Добре. Ова ми е кусурот, така? Това е рестото. Да, и сега уште ево го билетот. Толку ли е? Да, толкова. Значи брзо и едноставно. Ви благодарам на помошта. Няма защо. Се наоѓаме во кабината на возачот на еден од возовите во Софиското метро. Во која брзина се движи Софиското метро? Участъците са до 60 до 80 км. Максимум 80 км участък. Има ли понекогаш застои? Се случува ли? Престой да има. Да. Редко. Може ли да ми објасните што гледате на тој монитор, што гледате на овој? Значи тук гледам дали са свободни вратите, дали са се качили всички. И дали са свободни да ги затворя, а тук гледам изправността на влака. Што е там? Дали е изправен влака, изправността на влака, техническото състояние на влака. Се е сварачката тука, нели? Тоа е тука. Брзината, тука ја одредувате брзината. Тук е скоростомера, да, показва километрите в момента. И колко ми е допустимата скорост в участък. Значи в момента допустимата е 80 км, ние караме с 51. В общи линии. Сега зголемуваме брзина. Сега... сега тук ще стане на 60 км и ще падне.
на една од главните метростаници во Софија, во епицентарот на градот. Станицата која во употреба ја пушти шефот на Европската комисија во 2012-та Жозе Мануел Баросо. Разговараме со првиот човек на Софиското метро, господинот Стојан Братоев. Кажете ни нешто повеќе за Софиското метро. Значи, първо Софийското метро е започнало да строи доста отдавна, но до 1999 година е строено сравнително бавни темпове. До 2009 темповете са 5 до 6 метра средно годишно, а от 2008 и 2009 година, когато България вече е член на Европейския съюз и финансирането идва и от европейските фондове, този темп е нараснал 5 до 6 пъти. В момента средногодишното строителство на метрото в София е от порядъка на 3 км и половина до 4 км. Тоест един много бърз темп. Ако ние 2007 година имаме 17 км метро, в момента имаме 31, а буквално след 3 месеца ще бъдат 39 км. Броя на пътниците, които возихме 2007 година беше 80 хиляди, сега вече е над 300 хиляди, а дневно. Само след 3 месеца ще скочи на 370-380 хиляди пътника дневно. Това е близо над една четвърт, една трета почти от пътниците на София от градския транспорт ще ползват метрото. Што би се случило во град како Софија, кога еден ден би запреле возовите во метро? Може ли град како Софија да функционира без метро? София вече е над 1,5 милиона жители, първо. Второ, 2008 година беше показателна година, когато града беше блокиран буквално от автомобили, тъй като в София има над 800 хиляди автомобила регистрирани. При 1,5 милиона това значи на всеки двама души по един автомобил. И ако няма удобен транспорт извън уличен, повтарям още, който да не е зависим от трафика, това значи градът ще бъде блокиран. Това беше 2008 година. В момента градът е сравнително спокоен, разбира се, има задръствания в отделните зони, но с всяко пускане на нови участъци на метрото, тези задръствания намаляват, трафика се облегчава, така че ефектът от метрото, освен бързото превозване на пътниците, тъй като скоростта на движение на метрото е много по-голяма от наземния транспорт, 80 км в час, а и че няма задръстване, града живее по-спокойно. Во Софија не е лесно да се превезете од една страна до друга. Кој е најисплатлив градски превоз? Метрото, разбира се. Защото свърза един край на София до другия. Пътуваш за 30 минути с автобус отгоре си за час и половина. Това са около 25 км. Най-много метрото, защото то му устройва. И е много бърз превоз. Това е много голямо удобство за хората, за жителите на София, пък и за такива, които не живеят в София, както съм аз. Предпочитам най-много метрото. Защото е 7 минути, например, с метрото, 30 минути с такси. Има задръствания. Може да ходиш навсякъде и така смисъл, както направиха метрото от втората линия, е много удобно. Защото е бързо и удобно. И стигаш много далеч за много малко време. Много е удобно. Кој е другиот бенефит од постоењето на метрото во Софија, освен брзиот транспорт? Значи, бързият транспорт и той директно е свързан с икономията на време за всеки пътник. Дневно софиянци спестяват около 130 хиляди човеко часа, именно вместо да пътуват с наземния транспорт, а пътуването с метрото. Това е едното. Другото е екологията. 2008 година даваме показателно, защото тогава бяха най-големите задръствания в града. 2008 година имаше 12 точки в града, където концентрацията на вредни газове във въздуха беше над нормите. Сега в момента има само на едно место. Тоест пада концентрацията, падат вредните газове. Средно годишно над 70 хиляди тона вредни газове има по-малко поради наличието на метро. Тоест въздуха в града става по-чист, условията за живот стават по-добри. И редица други показатели, които показват, че метрото, освен транспортен ефект, има голям екологичен ефект и голям социален ефект, защото хората съответно по-спокойно се чувстват, по-удобно пътуват, а това влияе и на самочувствието. Колку за ваквиот изглед денес на Софиското метро помогна Европската унија? Финансирането от Европейския съюз е от порядъка на 80-85%, а местното финансиране е между 15 и 20%. От 2007-2008 година до сега около 500 милиона евро са вложени в тези 20,5 км метро, които са изградени. В момента се изграждат още 7 км и половина, в тези пари влизат същите. Така че тези 500 милиона, поради това, че са и по-ниски цените на строителство на метрото в София, позволяват да се изгради с този сравнително с такъв обект
малък ресурс финансов, голямо количество линии и съответно да се облегчи живота на софиянци. Тие пари се неповратни, како грантови или се поволни кредити? Тези пари не са кредит, тези пари са грант от оперативните програми. След присъединяването на България и на всяка страна, която се присъединява към Европейския съюз, се оформят така наречените оперативни програми, които касаят различни сектори. Едната от оперативните програми е оперативна програма Транспорт, към която е метрото, към която е разширението на пътната мрежа, строителство на магистрали, железопътни линии и така нататък. И именно в тази оперативна програма са големите инфраструктурни проекти, един от които е метрото. Така че това са грантови схеми, безвъзмездна финансова помощ от Европейския съюз. Зошто Софиското метро е после Амстердамското, а пред она во Будимпешта? Така е рангирано на една ранглиста. Значи, Будапешта е най-старото метро в Европа. 1896 година е направен първи участък на Будапешта. Разбира се, после развитието му е спряло. Будапешта, метрото в Будапешта в момента е малко по-голямо от Софийското, не много по-голямо. Будапешта има около 40 км, 39 км, Софийското сега е 31, след няколко месеца ще се изравни с Будапешта. Амстердам е малко по-голямо, но Софийското метро вече се нарежда постепенно към средните по дължина метрополитени и нашата цел е именно да достигнем 50 км, която смятаме, че е границата за средното метро в Европа и съответно процента на пътниците в метрото да достигне 40% от общите пътници в града, което ще бъде един много добър показател за ефективно използване както на метрото, така и за добро обслужване на населението. Имате ли статистика која популација најмногу користи метрото? Дали се тоа студенти, бизнис луѓе, пензионери? Всички в различни часове на деня са различни. Примерно по обяд най-много ученици има и студенти, защото другите хора са на работа. Сутрин, в този период, където се намираме сега в метрото, най-много са хората от средната възраст, които отиват на работа. Има и пенсионери, те са малко по-късни часове, така че хубаво е, че различни часове по ЕС общо взето се ползват от различни категории хора и по този начин не се притрупват пикови часове, защото в пикови часове метрото вече е претоварено и дори имаме проблеми с обслужване на населението. Буквално с пускането на новите участъци от метрото след няколко месеца ще намалим още интервала на движение на влакове, тъй като той вече няма да бъде достатъчен за обслужване и на новите пътници, които ще има метрото. Те ще бъдат около 90 000 допълнително. Дали освен най-бърз и най-ефтин, Цената на билета на метрото се определя от Столичния общински съвет. Тя има социална функция, това не е реалната цена. Тя се дотира от общината, компенсират се. Примерно ученици, пенсионери пътуват с много ниска цена на картите, но общата цена на метрото е равна на цената на останалия вид транспорт. Такава е политиката на Столичната община. За 1 лев обикаляш целия град. Вие како пензионер имате карта? Имам, да, плащам. 20 лева на месец. 10 пътувания, 8 лева. В смисъл дава ти бонус 2 пътувания, ако си я купиш наведнъж. За ученик за метро е 9 лева на месец, а ако си с цялата градска линия 30 лева на месец. А за възрастните 60 лева. Има месечна карта, да. 50 лева за всичките линии, метрото и транспорта отгоре. Ако Бугарија не станеше земја членка на Европската унија во 2007-та, како ќе изгледаше Софиското метро денес? Колку помалку пруга ќе имаш? Веднага ще кажа, ще има 18 км. Тоест ще бъде 2 пъти по-малко, отколкото е в момента. Щеше да бъде, тъй като първият участък на метрото е строен 20 години. От 79 до 98 година, 21 година, 20 години е строен първият участък на метрото, а сега в момента такъв участък от 6 км, който е бил първият, ние го строим за 3 години. Кога се прави едно метро, што е најтешко? Да се ископа инфраструктурата, да се пробијат тунелите под градот или после тоа доаѓа најтешки? Всичко, разбира се, основно е строителство. То е около 80% от стойността на метрото. 75-80 в някои части, дори е повече от 80. Най-трудоемко е прокарването и изграждането на конструкциите, пробиването на тунелите, но пък най-отговорно, най-сложно е оборудването. Така че всичко си има собствено. Едното е сложно, другото е трудно. И едното го има, и другото го има. Колкав е буџетот на Софиското метро и колкави се загубите, имајќи предвид дека постојано сте во инфраструктурна изградба и дека рековте дека билетите си социјална категорија, некогаш давате субвенции, колку правите загуба годишно? Загуба не правим. Метрото, бюджета на метрото и политиката на общината е търговските дружества, които извършват превози в града, транспортните фирми,
да бъдат на така наречения балансиран бюджет, т.е. компенсацията да покрива недостига от средства върху разликата от цената на превозни документи. Ако се плащаше нормална цена всички превозни документи, нямаше да има нужда от такава компенсация. Така че не е на загуба метрото. Метрото е на една малка печалба, за да може то да се развива. Иначе бюджета годишно за експлоатацията на метрото е от порядъка на 48-50 милиона лева, което прави 25 милиона евро. А инвестиционният бюджет, той е съобразен с строителство на отделните участъци. Имаше пикови години, когато стигаше 70-80 милиона евро годишно. Сега тая година, примерно предната 2014 година, от порядъка на 35-40 милиона, защото намаля темпото на строителство, вече отиваме към завършване. Така че това е съобразено с строителната програма и с самата експлоатация. Колку возови оперираат во Софиското метро и дали операторот и инфраструктурата се една фирма или се поделени? Значи, в момента Софийското метро разполага с 52 влака с капацитет 1100 човека всеки, може да вози по 1100 човека. В пикови часове от тия 52 влака се движат малко над 30, тъй като има влакове в ремонт, има влакове на профилактика, влакове резерв, в резерв, топла резерв се казва в края на линиите, които ако се налага да се изведе влак, веднага влизат, защото иначе се нарушава графика. Така че това е подвижен състав, който е в метрото в София. Иначе с фирмата Метрополитен е както оператор на експлоатацията на метрото, така и има инвестиционен отдел, инвестиционна служба, която се занимава с развитието на новите участъци, подготовка на проекти, контрол на строителство, управление на проекти за ново строителство. Именно по тези оперативни програми трябва да има структура, която управлява всеки един проект. И именно тази инвестиционна структура на Метрополитена се занимава с управлението на новите проекти. Имајќи предвид дека транспортот, ваков масовен транспорт е подложен и на потенцијални ризици и закани, како се грижите за безбедноста на патниците во возовите во Софиското метро? Метрополитена има договор с Софийската полиция. Имаме 190 полицаи. На всяка метростанция има денонощно полицейско дежурство, които наблюдават ситуацията, грижат се за обществения ред. Ни плащаме за това всеки месец. Освен това имаме специален център за видеонаблюдение. На всяка метростанция има между 10 и 15 видеокамери. Информацията, освен в центъра, във всяка метростанция има команден център. Излиза тази информация при постоянен дежурен. Имаме и център за видеонаблюдение, където излиза тази информация, така че има по няколко линии се следи, но на место на обекта обществения ред се следи от полицаите. Колку вработени има Софиското метро и каква е нивната просечна плата во компанијата? Дали се задоволни вработените од што работат во Софиското метро? Значи, първо, Метрополитена има в момента около 1600 души работници. С пускането на новите участъци ще нараснат на 1750. Такъв е нашата прогноза за новите щатови, които ще пуснем. Средната работна заплата на метрото в метрото е аналогична на средната заплата в градския транспорт София въобще. Значи от порядъка на 1000-1200 лева. Има позиции като машинисти, примерно, където е 1700-1800 лева. Тоест, това е една еквивалентна на заплатите на ватманите, на шофьорите на автобусите, за да няма големи разлики. А по отношение дали са доволни или не, искам да кажа, че непрекъснато има желаящи да идват да работят в метрото. Така че това е нов транспорт, това е престижен транспорт, това е модерен транспорт и може би това е причината. При мен непрекъснато постъпват молби, които стоят и чакат, някои дори с години, за да се освободи место, да могат да бъдат назначени подходящи хора. Во април оваа година ќе ја пуштите линијата и од центарот на Софија до Софискиот аеродром. За колку време ќе се стигнува од овде до Софискиот аеродром? Значи от центъра до летището се стига за 17-18 минути. Ние края на април ще пуснем през април ще пуснем два участъка. Единият участък е от Младост 1 до бизнес парка, 3 км с 3 метростанции, и другия участък е връзката с летището, 5 км с 4 метростанции. Така че времето за пристигане от най-дълга точка от центъра, именно летището ще бъде тогава най-дълга точка на линията на метрото от центъра, ще бъде 17-18 минути. Градежните работи се при крај. Софиското метро наскоро ќе добие уште 4 станици. Се наоѓаме на последната, која е на чекор до Софискиот аеродром.
патниците ќе можат буквално да влезат од воз во авион. Тоа ќе го олесни и забрза пристапот на луѓето од центарот на Софија до Софиското авиопристаниште. Сведоци сме на финишот на градежните работи на последната станица од првата метро линија во Софија, која завршува на Софискиот аеродром. Разговараме со господја Гацова. Ке може ли ни кажете нешто повеќе, колку време се работи на оваа метростаница во Софија? На една метростанция участък от 2 км към 2 години се изгражда тази линия. Гледа крајот, лесно е сега на крај. Да. Што останува сега? Сега нищо не остава. Долу парковото пространство да се оформи. Тук някакви дребни довършителни архитектурни детайли и статуята трябва да дойде. Задоволни ли сте како флик ќе добие оваа метростаница? 2 години работите? 2 години сме тук, да, на тази метростанция. Добро ли изгледа така како што е проектирана? Той проекта се смени първоначалния облик, много по-добре го направиха сега. Първоначално беше по-обикновена, сега е много по-хубава. Зашто треба най-много време? За покривните работи. Металната конструкция. Не. Бетона бързо става. Няма проблеми. Но металната конструкция е най-трудна. И когато се работи на открито, си зависим от времето. Какви са условията навън. Иначе подземните метра те работят по друг начин. Дали да се изгради една метростаница во подземје е полесно него? Не се влияеш от... Не, че е по-лесно, не се влияеш от атмосферните условия. В случая ние бяхме много зависими от атмосферните условия, защото сме отвън. Колку работници работат за една метростаница? Колку работници са? На ден имаше поне по 100-150 човека. Секој ден? Да. Особено накрая, когато има и повече дейности довършителни. Първо се започна, тук понеже е много наблизо реката, се започна с пилотно фундиране. После се направиха фундаментите, те са много големи и много време изискваха да се направят, на етапи се правеха. После колоните, ригелите, напрегнатите гради вече ги бяхме поръчали те се правят на друго място и ги докарваха и ги монтираха отделно. Това е какво. После металната конструкция пръскахме с огнезащитна боя при пожар да няма проблеми, да издържи конструкцията. Това тук е окачен таван от еталбонд и Барисола го виждате принтираното небе. Тук ще има такива живи дървета. Мисля, че добре стана. Няма такава станция в София. Най-модерна. Да. Кога е најголемиот шпиц? Кога е најголемиот хаос во Софиското? Много добре звучи хаос, но не хаос. Той е такъв регулиран хаос или сутрин в пиковите часове, тъй като сутрешният пик е най-кратък. Той е от порядъка на час и половина. Сега вече излизаме от него времето, което се намираме тук. Това е между
8 часа, 7:30 започва, 8 часа е най-екстремното, до към 9, 9:15, след това постепенно пада, но цял ден вече метрото има хора. Няма такъв момент, както преди. Преди беше така пикови часове натварени, другите спокойни. Сега няма спокойствие цял ден. Най-спокойно е през нощта, когато метрото не върви. Колко време не работи? Не работи 24 часа на ден. Значи метрото спира да работи в 12 часа през нощта и тръгва в 5 часа за ранта. Тъй като през нощта в тунелите по станциите влиза нашия експлоатационен персонал, който се занимава с поддръжката, с ремонтите, профилактики и така нататък. На него му е необходимо това време. Затова сутринта започва от 5 часа и свършва от 24 през нощта. Скопје има околу 700.000 жители. Дали на Скопје му треба метро или нека друга опција за јавен транспорт? Значи, според мене и според практиката въобще в света, компактните градове, които имат население, както е София, Скопје е също един компактен град, които имат население близко до милион, трябва да мислят за метро. Когато е под милион, обикновено се мисли за по-предното ниво, така да се каже, обществен транспорт, като скоростни трамваи. Според мен Скопие на този етап има нужда от скоростен трамвай, който не се различава много от метрото, ако се направи разумно, с пресичане на различни нива, с подземни участъци в най-конфликтните централни части на града, така че той ще върши работа. Но надхвърли Скопие 1 милион, трябва вече да му търсят решение и с метро. Колку пари од Европската унија, од европските фондови се проектирани како пари за Софиското метро во наредните 10 години? Значи не за 10 години, европейските фондови се планират на 7 години. 2007-2013 беше първия програмен период, в който България участва. София с един от големите си проекти, метрото също. Сега новия програмен период е 2014-2020. В него е предвидена третата линия на метрото, централния участък 8 км и разширение на втората линия с километър и 300 или близо 10 км ново метро е предвиден през новия програмен период до 2020 година. Колку пари? Во износ? Около 400 милиона евро. Ви благодарам многу за разговорот. Метрото е едно од новите европски обележја во бугарската метропола. Придобивките се бројни и тоа не само за инфраструктурните проекти. Бугарија релативно брзо и лесно го изодува европскиот пат по кој тргна во 95-та. Во 2000-та се отвораат 30 поглавја, преговори кои траат 5 години. Период во кој бугарското општество го етаблира европскиот код во секој сегмент. Од сите поглавја во кои се бараа реформи и подобрувања, 6 се издвоија како критични. Бугарија беше под мониторинг за судството, борбата против корупцијата и организираниот криминал, употребата на финансиска помош обезбедена од страна на Европската унија, храна и безбедност на воздушниот сообраќај. Ризикот ако состојбите во областите не се подобрат, имаше висока цена. И денес, за некои од овие сегменти, Бугарија трпи критики од европартнерите. Во 2008-та, Бугарија стана првата земја членка на Европската унија, каде што Европската комисија го представи лотар системот за следење на управувањето со финансиските средства обезбедени преку структурните фондови, поради неправилно и коруптивно користење на фондовите. Европската унија привремено блокираше најголем дел од финансиската помош за Бугарија во сите предпристапни инструменти, со што земјата остана без скоро милиарда евра. Но и без овие пари, сумите од Европската унија кои се слеа во Бугарија се огромни. Бугарите се свесни дека многу поголема придобивка од парите што им ги овозможува членството во унијата е привилегијата да се нарекуваат европејци. Тие денес ги практикуваат европските вредности и ги пременуваат европските стандарди.
ЕУ Караванот ги праша што за нив значи членството во Европската унија и кој е според нив најголемиот бенефит. Независимо, че има много проблеми, както навсякъде предполагам, при вас не знам как е, може би е по-добре от нас, но тогава не. Ами най-вече се надявам Европейския съюз в някои отношения трябва да се намеси, явно не можем да се справим сами. Защо? С сектор правосъдие. Да. Считам, че наистина е много важно в тази област да се водят преговори и да се работи много по-сериозно. Дава се възможност, но ние някакси като че ли не си усвояваме пълноценно фондовете. Ами смятам, че има много ползи, но те първо се надявам, че някои ползи ще ги усетим, защото не са напълно усетени. Ами, значи магистралите, магистрала Тракия, вижте. Наистина си заслужава. На Лъвов мост също има много добър вариант, е направено кръгово движение, което улеснява нещата. Там има разкопки, много интересно е направено. Съчетано е старото с новото. Не знам дали го знаете къде е Лъвов мост, ще го намерите. Първо имаш право на слово. Всичко има, само пари да имаш малко повече. Когато дадат пенсия така по-високо, по-добре ще е, нали? Но всичко зависи от нас. Кои се другите користи за Бугария от членството во Европейски съюз? Ами никой. Защото не сме много умни и не можем да се възползваме от тях. Защото си правим сами глупавото и не можем да се възползваме от това, което ни дават. За съжаление, това са едно от малкото облаги, които се възползваме от тях. Всичко хубаво и желаем. Софија е центар на политичките, економски и културни случувања, бугарска локомотива на европскиот пат, дом на 1.500.000 жители. Но она што и дава привилегија да се нарече метропола е Софиското метро, особено сега по изградбата на вториот крак со пари од европските фондови. Во оваа епизода видовте каква е придобивката за градскиот транспорт на Софија од членството на Бугарија во Европската унија. Во следната ви пренесуваме некое друго искуство. Довидување.